Здравейте, пак съм аз. Рестартирах компютъра. Уж. Дано да не. То може и да не е от компютъра. Честно да ви кажа. Ох, паднах. Правя покрива. Уж. Да. Не знам той що седи така и нищо не прави, ама... Не знам. Мисля да го убия. Да се махне тук. Защото почва да ме дразни. И май това ще стане. Сега ще почваме да изгорам. Ма не, тук ще ми трябва вода. Добре, отивам за вода. На холма. Ох, добре, къде беше водата? Това ще ми трябва. Ще остава това. И тук имаше вода, спомням. Ето, взехме. Мисля, че 5-6 кофи ще стигнат, ама все пак. Омага. Тук стана свърталище. Добре, така. Сетих се, той може би се опитва да прави редовете. Топа. Тук не мога да поставяме вода. Така че ще го караме само на семена. Сега какво ровичка, какво маже, какво плюе. Добре, диамантен, но няма лошо. Аз песта тук, а той диамантен ще се справи. Че имаме малко диамант. Само няколко там блока. Колко имаме? Един Господ знае. 28 блока. Малко са, криза е. Трябва да се пести. Добре, значи взел съм това, сега почвам да взимам семената. Ще взема така. Тоест пак ще го върна много е. Дини, няма последни дини на друго място. Моркови, пшеница трябва ли? Не, имаме много. Ние преди да живеем тук, живяхме в едно село. И да, може би се сещате. Ама за всеки случай. Добре. Може ли да се зарежа тук? За какво ли се опитва? Гледай. Ето. Сега не мога да гледам какво прави. Той не е тук. Лего стига си чупил. Значи ще изхъба това. Да, много яко. Така всеки обича. То няма много за говорене. Мах се пигмент далече. Че като дара бе изиска, но съм малко. Трябва да си направим стена. За да даде такива умреляци. Шит, много мраз така. Се издържа. Може би от програмката, а може би не. Не знам. Сега морковките. Тук пшеница, сега моркови. Колко подваря? Да. Гледай го, къде тръгна, бе? 3. Ето така. 5. Цак. 9.
Няма да ми издържат нервите. Ще щупа компютъра, обещавам. Добре, торч. Верно ли? Ето, ще го направих. 3, 5. За тук 4. И почвам. Ето. Нещо ме удря. Май. Добре, вече не съм сигурен колко редички правя. И това. Карам го. На магия. Къде заминах? Ето. Сега има цяла вечност, докато това порасне. Да, какво ще направя? Добре, сега какво? Посадих това. Те работи. И сега не знам какво. Бате, мърде, бе. Гаден пигмен. Добре, ще го питам после. Той е звер. Къде замина то? Ето. Ето го. Добре, мисля да завършвам клипа. Това беше всичко от мен. За градината. После ще се включа пак.